Здравейте! Днес в Perfect Auto ще ви представим този перено бял Mercedes GLC купе. Моделът започна производството през 2016 година, като това е първа генерация, но 2020 година има фейслифт, който е точно тази кола. Колата е с AMG пакета и е изключително агресивна. Както може да забележите, с тази огромна емблема всеки ще знаете какво карате. И също така представете си тази следна обстановка. Просто една сутрин се събуждате, отваряте си гаража и виждате тази изключително чумерена муцуна, която просто чака да я изкарате и да изпреварате с нея. Сега сме отстрани, където виждаме тези големи 19-инчови джанти, които идват също с AMG пакета и е нощен. Тези черни детайли, които се открояват, за да може да има по-хубав контраст с бялата боя. И просто колата е много добра. Представете си картинката, когато водите детето на училище, как всички ще ви гледат. Сега преминаваме отзад, където колата се скосява, тъй като е купе. Имаме този елегантен спойлер, който ви поддържа в рейските завои. И имаме и тези уникални LED стопове, които са трудни за изпускане и хората доста често виждат тях повече, отколкото предните фарове. Имаме този Rear Diffuser, който ви поддържа залепени на асфалта и колата е 4x4, тъй като е SUV. Честно казвам, колата, ако не беше толкова висока, ще си помисля, че е спортна. И също така, ако разбирате от мириша, ще знаете, че багажника се отваря тук. Така, сега, след като отворихме багажника, мисля, че трябва да споменем, че той е доста голям. 550 литра, имате си и мазенце. Колата е толкова запазена, че даже фолиото не е махнато. Също така, имате си мрежички тук отстрани и тук имате малко пространство, където може да сложите течно за чистачки или някакви такива неща. Имате си куктички тук, имате си дръжки ето там за някакви турби, ако решите. И седалките се свалят много лесно, просто цъкате ето там. Сега малко повече за двигателя. Двигателя е двойка дизел, 163 коня, от 0 до 100 прави за 9,5 секунди и има 360 Нм. Също така е доста икономичен, като прави комбиниран разход 7,5 литра на 100. Сега сме отпред, където, както знаем, Mercedes държат на изпипан интериор. Както забелязвате, той е с кремов цвят и имате хубави кафеви детайли отпред на таблото и отстрани. Седалките са с 3 степени на подгрев и електрическо задвижване. Така, сега за облегалката. Отвътре имате предостатъчно място да си слагате каквито искате неща. Имате и два Type-C порта. Сега за конзолата, където имате напълно новата обновена Mercedes система, която е изключително чувствителна и Mercedes са свършили много добра работа с нея. Имате и този много добре направен черен махагон, където тук, ако цъкнете, ви се откриват и къп-холдърчетата. Имате и място за пепелника. И съответно имате и тук вод сокет. Така, отиваме нагоре, където виждате този също така нов за фейслифта 9-инчов дисплей, който е тъчскрин. Сега отиваме и към волана, който е много добре направен и това е най-важното нещо, все пак за шофьора. От дясната страна са ви съответно контролите за радиото и от лявата страна контролите за круиз контрола. Имате и бутони тук, които са направени за да бъде по-практично и да не се ровите в дисплея. Сега отиваме нагоре, където продължаваме с кремовия интериор. Имаме този панорамен покрив, който се отваря и лесно може да си го затворите, както забелязвате. Имате си тук жабките с огледалцата, с лампичките естествено. Също така забравих да добавя, че колата идва с Android Auto и Apple CarPlay. Сега сме отзад, където е толкова удобно, колкото и отпред. Имаме Burmester системата, звуковата система, която прави уникален звук. И също така, въпреки че колата е купе, има достатъчно място за главата. Имаме и облегалка, която има пространство, където може да сложите някакви други документи тук или други неща, които решите. Имате си и къп-холдърчета, които са доста удобни. И ако решите да правите True Loading, имате и тази възможност, където може да сложите някакви ски или други дъски. След като се убедите, че този автомобил е за вас, заповядайте на булевард Цар Сотел 277. Също така предлагаме лизинг и дори тази кола да не ви е харесала, може да ви изберем нещо друго, тъй като правим внос в Германия.